че времето е ваше и хората е абсолютно пълноценно и нямам търпение да дойде ден. Благодаря ти. Ами аз съм Диана и се занимавам с писане на приказки някъде от около 5-6 години. Имам две деца, които са долу горе на вашата възраст. И те са най-големите ми критици. Обикновено като напиша нещо и го давам на тях. Те го преглеждат и казват, тук това не става, тук това може малко по-добре. Така че общо взето аз се чувствам като ме изпит, когато се общувам с тях. И много обичам да се срещам с деца. Много деца си мислят, че приказките са нещо скучно и доста оживяло вече, но истината е, че изобщо не е така, защото на където се огледате около вас, може да видите приказки. Приказката всъщност е една вълшебна история, която е създадена за живота на всеки един от вас. Абсолютно всеки един от вас тук, както сте видели на стълбищата, най-вероятно, когато порасне, вече ще има приказка за своето детство, която ще бъде лична и индивидуална ваша си приказка за никой друг. Аз съм убедена, че всеки един от вас може да създаде вълшебна история. Някой от вас писал ли Ами сега ще видите колко бързо може да се случи това. Как започва една обикновена история? Една история започва с това... Започва от обикновения свят на героя. Какво представлява обикновения свят? Обикновения свят е света, в който живееш. Това е къщата, в която ти живееш. Или това е... Четените са оценката, в което ти живееш. Или това е училището, в което ти ходиш. Или това е бабата и дядото, при които ти отиваш на гости. Или това е ръкичката, при която личната играеш. Това е всъщност обикновения свят. И герой, първо се намира в този обикновен свят. Ние трябва да подпишем на този герой, като се получава, за да може да се получи вълшебна история. За да видите как ще се получи нещо толкова вълшебно, че става със снимане. Не може би някой нещо да се снима. Вече някой ми снима дори. Някой ми сеща ми се да ви бъде да наше няма. Първо да ви да е мълче или мълче. Мълче, че ми искате да добре, хайде нека да е мълче. На колко години да обладе? На 13. Хайде на 13, малко момиче. Това е по-пълното на историята, че ви може да вършиш малко за запрещането и да го добавиш. Може да се страхува от болешки и да цени най-добре това голямо предизвикателство, да изразиш неговия страх. Да, защото, примерно, като малък са го хапали по гърдите, той може да се мисли, че белия, който има, е като хапали от земята. Той се страхува от змии. И сега трябва да се избрали точно нещо с змия. И в първия момент той е почти готов да се откаже и се дърпа малко. Обаче тогава изважда любимия си, който беше правилно. Изважда този момент. И се спомня какво му е казал дядо. Какво дядо му е казал, никога не се предава. Или така с ръкавицата, нали? Просто дигни ръкавицата. И напред нещо от този род. За да му помогна в някакъв начин. Тя беше по-малко от него, той беше на 13, да кажем, тя е била на 8-9 години. На колко? На 15, повече. 15. На 15, а той е станал на 20. На 21. Веднъж като се връща в света, вече ли няма. Нали? И тя продължава да стои, родителите му са тъжни, обеднели са, защото са пробвали какви ли не начини да излекува сестрата и тя не се излекува. Продължава се до легло, дава и вълшебно приказва. Тя изведнъж се събужда. Може би така завършва тази история. Накрая вече нашия герой трябва да е запазва нещо мъничко от старото, от вълшебния свят, което е било. Което си е взел тук, за да е сигурен, че той